Mann, ganz viele. Nur die Tiefer. Nein, das ist Познала съм я. Я съм им то причала, но он ай трябва да го казва. Да. Не можеш да го после да ти рада отворено хуй. Не можеш да го после да ти отворено хуй. Сребро. Да, да. А не можеш да ти те после. На храна не можеш.